На Земята има невероятно красиви места, но заради климатичните промени и нехайството на хората, някои от тях са застрашени от изчезване и то в идните години. Застрашени от изчезване места на планетата има много. Затова и бизнесът на компаниите, които предлагат пътувания до природни забележителности, на прага на гибелта процъфтява. А експертите прогнозират, че в следващите години този вид туризъм ще се развива още повече. Общественото мнение към тези пътувания е на двата полюса. Едни смятат, че с демонстрацията на екологичните проблеми ще успеят да помогнат за тяхното разрешаване, докато други са на мнение, че именно туристическият наплив е в основата за унищожаването на тези невероятни кътчета, сътворени от природата. В това видео подбрахме някои от най-популярните места в света, които след няколко години може да нямате вече възможност да видите наживо. Мачу Пикчу, Перу. Мачу Пикчу в буквален превод означава Стар връх. Това е съвременното име на архитектурен комплекс в южната част на днешно Перу, построен от инките през 15 век. Той влиза в списъка на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО през 1983 година. Дворците, храмовете и домовете са построени на 2430 метра над морска височина в Андите. Наричан е още изгубеният град на инките. Създаден е като свещена планинска резиденция на великия владетел на инките Пачакути, век преди неговата империя да падне, т.е. приблизително към 1440 година, и е функционирал до 1532 година, когато испанците нахлуват в територията на империята. През 1532 година всичките му жители тайнствено изчезват. Въпреки че мястото е известно на местните, то остава скрито за испанците през колониалният период, както и за останалият свят, докато американският историк Хайрам Бингъм III не го популяризира през 1911 година. Малко повече от 100 години след откриването на изгубеният град на инките, светът е на път да го изгуби отново в близко бъдеще, но този път завинаги. Според експертите, този риск е съвсем реален. Архитектурният комплекс в Перу е една от най-желаните туристически дестинации в света. Милиони туристи се стичат към древното селище всяка година. Затова перуанското правителство предприема специални мерки в опит да ограничи наплива към Мачу Пикчу и да отклони туристите към други обекти на инките в района. За сега тези усилия не дават съществени резултати. Освен от туристическия поток, селището е застрашено от свлачища, а евентуално по-силно земетресение също би го унищожило. Мадагаскар. Република Мадагаскар е островна държава в Индийския океан, край югоизточният бряг на Африка. Тя включва остров Мадагаскар, четвъртият по големина остров в света, както и множество малки периферни острови. След праисторическото разделение на свръхконтинента Гондвана преди 88 милиона години, Мадагаскар се откъсва от Индийския субконтинент, след което флората и фауната му се развиват в относителна изолация. В резултат на това, островът има изключително биоразнообразие, като над 90% от дивият живот на острова не се среща никъде другаде по света. Най-ранните археологически свидетелства за присъствие на хора на Мадагаскар са от второто хилядолетие преди Христа, като островът е трайно заселен между 4 и 6 век преди Христа от австронезийски народи от Борнео. През 11 век към тях се присъединяват преселници банту, пресекли Мозамбиския проток от Източна Африка. През следващите столетия продължават да пристигат и други групи, допринасяйки за развитието на културата на острова. До края на 18 век остров Мадагаскар се управлява от фрагментирани държавници, а в началото на 19 век повечето от тях са обединени под властта на кралство Мерина. То е унищожено през 1897 година и островът става част от Френската колониална империя до своята независимост през 1960 година. От тогава насам държавата сменя 4 конституции, като от 1992 година с прекъсване след преврат през 2009-2014 година тя е демократична президентска република.
Към 2012 година населението на Мадагаскар се оценява на малко над 22 милиона души, 90% от които живеят с по-малко от $2 на ден. Малгашкият и френският са двата официални езика на острова. Мнозинството от населението се придържа към традиционни вярвания, към християнството или към смесица от двете. Екологичният туризъм и селското стопанство, съчетани с инвестиции в образованието, здравеопазването и частното предприемачество, са основните елементи в стратегията за развитие на страната. В началото на 21 век тази политика довежда до значителен стопански растеж, отслабен с политическа криза от 2009 до 2014 година. Но именно този икономически растеж и бързо нарастващото население са причините разнообразните екосистеми и уникалната природа на острова да бъдат застрашени от изчезване. За малцина е известен фактът, че на острова живеят над 60 вида лемури, а множество животински видове, обитаващи Мадагаскар, не се срещат никъде другаде по света. Животът на лемурите и другите обитатели на острова е силно застрашен. Причината за това е масовата сеч и опожаряване на горските масиви с цел да се освободи по-голяма земеделска площ. Тревожна статистика сочи, че 80 на 100 от горите на острова вече са унищожени и ако не се предприемат мерки в следващите 30-40 години, ще трябва да се сбогуваме завинаги с някои от уникалните видове, живеещи на Мадагаскар. Мъртво море. Мъртво море е езеро в Близкия изток, в което от север се влива река Йордан. Граничи с Израел, Палестина и Йордания, между които страни се разделя неговата акватория. Разположено е на 430 метра под морското равнище и всяка година спада с около 1 метър. Има площ от около 1020 квадратни километра, дълго е около 76 км и широко 18 км. Като най-дълбоката точка е 400 метра. Западните и източните му брегове са стръмни и скалисти, а на север и юг са разположени малки крайбрежни равнини. Мъртво море е един от най-солените водоеми на Земята. Солеността му е около 300-310%, а в някои години достига до 350% или 350 грама на килограм. За сравнение, солеността на Черно море е около 17% или 17 грама на килограм. Езерото е разделено на две части – северна, която е по-дълбока, и южна, по-плитка, само едва 6 метра. Тя е и по-бързо пресъхваща. В нея се намират големи стълбове сол, приличащи на айсберги. Климатът е горещ и сух. През лятото температурата достига до 50 градуса по Целзий, а водите на река Йордан и няколко по-малки потока се изпаряват бързо, оставяйки утайки от глина, пясък, каменна сол и гипс на дъното на езерото. Интересен факт е, че е установено, че ако липсва изпарение, нивото на Мъртво море ще се покачва с 3 метра годишно. Тенденцията обаче е към спадане на морското ниво с 1 метър годишно, предимно заради икономическа дейност, добиване на лечебна сол и отклоняване на водите на река Йордан, която се влива в морето. През 2011 година учените от университета Бен Гурион в Израел откриват най-различни организми. Условията им за живот се осигуряват от кратери с диаметър от около 15 метра и дълбочина от 20 метра, и от които тече прясна вода по морското дъно. За съжаление, най-соленото море в света става все по-мъртво в буквалния смисъл. То е най-бързо изчезващият водоем на нашата планета. През последните 40 години водният обем на Мъртво море е намалял с поне 1/3, докато тенденцията е за покачване на нивото на Световния океан с между 10 и 15 см на година, то нивото на това солено езеро намалява твърдо с около метър годишно. Това се дължи до голяма степен на селското стопанство, при което водите от морето се отклоняват в канали за различни цели, но и заради използването на солената морска вода при производството на торове. Смята се, че само след около 50 години най-соленото езеро в света вече няма да съществува. Венеция. Венеция е град в североизточна Италия, център на областта Венето, пристанище на Адриатическо море с товарообороти над 20 милиона тона.
Населението му е около 260 000 души към 30 юни 2019 година. Градът е разположен върху множество малки острови, приблизително 118 на брой, в плитка лагуна на Адриатическо море, позната като Венецианска лагуна. Соленоводната лагуна заема крайбрежието между устията на реките По и Пиаве. Около 1/3 от града се намира върху континенталната част. В Венеция се намират Държавният бизнес университет, Академията за изящни изкуства, консерватория, прочутият оперен театър Ла Фениче, Военноморската академия, домът колекция на Пеги Гугенхайм, богати музеи и дворци, дом е на Венецианското биенале, провеждано през година от 1895 година насам, част от което е Венецианският филмов фестивал, който се провежда ежегодно от 1934 година. И не на последно място – Карнавалът на Венеция. Градът е морски курорт, център на международния туризъм със световно значение, най-известен с Лидо ди Венеция и Лидо ди Езоло. В градския транспорт са запазени традиционните за града гондоли и моторни лодки Вапарето. На това място съществува селище от 5 век преди новата ера, а градът е създаден през 9 век. От 10 до 14 век е значим център, посредник в търговията между Западна Европа и Изтока. От средновековието до 1797 година Венеция е република. Светлейшата република Венета е оглавявана от Дожи. Тя е независима държава, съществувала между 9 и 18 век, разполагаща със значим военноморски флот. През периода 1797, 1805 и 1815-1866 година е владение на Австрийската империя. Градът и лагуната са включени в списъка на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО, поради своята уникалност в стила и архитектурата на сградите, определени като венето-византийски стил. Венеция е построена върху масивни дървени колове, наричани още пилони, като се падат около 8 на брой за квадратен метър. Поради слягането и повишаването на нивото на морето, Венеция е застрашена от постоянни наводнения. Водният транспорт също уврежда основите на сградите. През ноември 2019 година Венеция е сполетяна от наводнение, едно от най-мащабните в историята на града. Нанесени са непоправими вреди на културното наследство. Регистрирани са и 2 жертви. Плаващият италиански град потъва в продължение на години, но сега може да се каже, че заради бързото покачване на нивото на Световния океан, Венеция може да бъде потопена напълно под вода, по-бързо, отколкото са си мислили специалистите. Около 5 пъти по-бързо, ако трябва да сме точни. Нивото на водата в града се покачва с около 2 мм годишно. Може да ви се струва малко, но като добавим и честите наводнения в града, заплахата става наистина сериозна. Средното ниво на водата в Венеция достига най-високото ниво в историята на града. От 1897 година насам, нивото на лагуната се е повишило с най-малко 35 см, казва Марио Пиана, архитект по консервацията на катедралата Сан Марко, професор в Университета на Венеция и член на Венециански институт за наука, литература и изкуство. Солената вода, попиваща в почвата, в която са забити пилоните на сградите, бавно се издига покрай носещите стени. Това е непрекъснат процес. Водата се изпарява, а това води до свръхконцентрация на соли. В 1 кубичен метър стена често се намират 70-80 кг сол, които се разтварят и кристализират отново и отново, разрушавайки основите и тухлените стени. Вече са пострадали около 15 000 сгради. Учените правят усилени опити в търсене на начин да бъде спрян този процес. Но ако скоро не успеят да намерят решение на проблема, емблематичният площад Сан Марко и базиликата, носеща същото име, може да се превърнат в сцена от една съвременна Атлантида. Ако това видео ви е харесало, може да намерите още знания и интересни факти в останалите видеа в канала. Не забравяйте да ни подкрепите, като се абонирате за канала или споделите видеото с приятели.